Кога ще усетите първите симптоми на бременността? След като оплодената яйцеклетка или бластула се внедри в маточната кухина, започва да се произвежда така наречения хормон на бременността, хориан гонадотропин, който води до симптоматика, която може да бъде усетена от жената. А това е освен закъснението на мензиса, подуване на млечните жлези, промени в настроението, промени в обонянието и други.